Днес, 31.12.2013 година, последният преход за тази календарна година. Намирам се на 1800 метра при хижа Кумата. Днес повтарям един маршрут, само че в обратна посока от преди 9 месеца. Ето тук всичко е отремонтирано. Ето го кучо, дето миналия път му беше студено на 7 декември. Сега маха весело опашле. Ето го кучо. Има едно куче отпред, което иска той да си играе, обаче ето, туризъм с количка. Тук вече има малко повече сняг, макар че е ледено. Това е пътя към Конярника. Ето така. Ето един хубав кучо. Да. Ето най-малкият турист днес. Най-малкият турист тук. Закрива календарната година. Най-малкият турист закрива календарната година. Супер! Така се създават навици. Всичко добро, хубаво посрещане на нова година. Аз мислех, че миналия път на 7 декември пътеката ще е хлъзгава, сега е лед. Ето е тук отдолу каменната река, под нея е Владайската река. Тук внимателно. Ето така. И смятам за сега достатъчно, за да има малко възможност за някоя друга снимка в по-ниската част към ветровала.